Екстракцията с спрей е основно почистване съгласно ENORM D2210 за килими и мека мебел. За да може да се извърши правилната процедура за почистване на текстилни повърхности съгласно ENORM D2210, е необходимо да се разпознае килимът, а по-конкретно да се разграничат различните влакна. Тук става дума за растителни влакна, тук за животински, а тук за синтетични. При изгаряне лесно може да се разграничат видовете влакна. Растителните влакна горят доста лесно, след това тлеят и миришат на изгоряло дърво или хартия. Резултатът е бяла пепел. Животинските влакна имат естествена защита от огън и дим, поради което горят по-трудно. Миришат на изгорял рог или на коса, а остатъците се разтриват много лесно между пръстите. Синтетичните влакна горят лесно, влакното се топи, миризмата е на пластмаса или синтетика и след като влакното изтине, остава сферичен твърд остатък. За правилните методи на почистване има подробна информация в нашето ръководство за техники на почистване с цел да не се увредят килимите по време на почистването. При всички мерки за почистване трябва да се спазват общи предпазни мерки и мерки за защита. В зависимост от средата и чувствителните повърхности са необходими маски и маскиращи материали, постелка за улавяне на мръсотията, знак опасност от подхлъзване и необходимите лични предпазни средства като ръкавици, предпазни очила и предпазни обувки. Преди да започнете каквито и да било дейности по почистване, повърхностите, които ще се обработват, и съседните повърхности трябва да бъдат проверени за предишни повреди или очаквани повреди. Всички аномалии трябва да бъдат документирани и докладвани на клиента, възложителя или ръководителя. За екстракция с спрей ви е необходим агент за екстракция, за отстраняване на дъвки ви е необходим студен спрей, а за отстраняване на водоразтворими и водонеразтворими петна ви е необходим подходящия агент за отделяне. Необходими са следните машини и оборудване: устройство за извличане на пръски, стандартна или права прахосмокачка, лъжица за отстраняване на дъвки и абсорбиращи бели кърпи или четка за килими. За отстраняване на дъвката се замразява шоково със студения спрей и внимателно се изтъргва от влакното с обратната страна на лъжицата. След това килимът се почиства старателно с прахосмокачка или с четка. За премахване на петна трябва да ползвате подходящия препарат, като го нанесете с абсорбираща бяла кърпа, прилагайки кръгови движения. Първо се дозира препарата в резервоара за вода. За да се избегне образуването на пяна и щети по мотора на прахосмокачката, се напоява гъба с противопенообразовател и се пуска в резервоара. Първо, екстракционният агент се дозира в резервоара за прясна вода с След това почистващият разтвор се напръсква върху килима. Като изтече времето за химическата реакция, мръсотията се отстранява от килима чрез пръскане и едновременно прахосмокиране. За да се избегне евентуално повторно замърсяване, може да се изплакне отново с чиста вода. След това, без да пръскате, почистете добре килима с прахосмокачка, за да може да изсъхне по-бързо,